хора, аз съм Лора99 и днес ще снимаме на Bloody Finger. За мен е интересна играта и реших да се стегля на игра. Мисля, че чувствам какъв звук издава пръста. Интересна играта и реши да се изтеглям. Тук може да сменят нивата. Аз съм я играл тази. Я решили за това да снимам клип, за да видите какво за игра представлява. Има още едно ниво. Около место такова има вулкан. Но има още две поредици на играта, но още не са излезли и за това трябва да изчакаме време, докато излезе втората поредица. Аз сега играя първата. Ето, този робот там, където го видяхте, това е една игра. Аз преди около 2-3 часа играх, ама не става хит за игра. Много трудно се играе. Така че препоръчвам си да не я изтегляте тази с робота. Защо, ако знаете. Иначе тази си изтеглята е много интересна. Има и за Apple устройства, има и за такива мобилни устройства, за Google Play и за App Store. За втори път е доста добре този рекорд. Той има много джампове. Леле, бах тука ли бе. Ето сега. Оф. Изобщо някой. Ето за мен е много яка. Да видя за какво представлява. Ето го другото ниво, къде ви говорех за вулкана. Мисля, че е по-готино от космоса, защото е по-изпъкнало. О, добре, ето така. О, ес! Още ми е запазено. Мога да правя и фотошопове. Но не знам дали ще стримам още. Знам, ще видя. Може да си имам още много игри. Леле, защо загубя се така, бе? Леле! Какъв е то шибан късмет? Яхо! Яху! Лили! Тук скочихме този път на високо. И забиваме се. Това са едно е като гигантски крак. Мисля, ще направим по-голем рекорд и от предишни. Вече ще... Охо! О, този път ни се появи звезда. Това е много добре. Опа! Това за мен е забавна играта. Занимаваща е времето. Има и още много такива, къде замисля. Като Candy Crush Saga, Fan Hero Saga. И ето този вид. Майнкрафт също е интересен. Може да стримвам на нея изобщо, ако стане да се изтегли. Да стримвам в съркъде, сами там да играем PvP.
други играчи. Но аз съм много слаб на PvP-тата и 100% ще загубя. Изобщо ако не съм с Diamond меч или нещо Diamond оръжие. Да. Разбирате ли? Охо-хо-хо-хо! Так! Мога да правя влог или челендж. Уоу, World Record! Тук съм беше добър. И хора, надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, абонирайте се за моя канал и харесайте клипа. Ще се видим в следващия клип. Чао!